направят. Нека слезем и там да разбъркам езика им, така че едни и други да не разбират езика си. Така Господ ги разпръсна оттам, по лицето на цялата земя, а те престанаха да градят града. Затова той бе наречен Вавилон, защото там Господ разбира езика на цялата земя. И оттам Господ ги разпръсна по лицето на цялата земя. Ето символното условие. Сим беше на 100 години, а роди Арфаксад, 2 години след потопа. А откак роди Арфаксад, Сим живя 500 години и роди синове и дъщери. Арфаксад живя 35 години и роди Сала. А откак роди Сала, Арфаксад живя 403 години и роди синове и дъщери. Сала живя 30 години и роди Евер. А откак роди Евер, Сала живя 403 години и роди синове и дъщери. Евер живя 34 години. Превишавате ограничението на скоростта. Евер живя 430 години и роди синове и дъщери. Фалек живя 30 години и роди Рагав. А откак роди Рагав, Фалек живя 209 години и роди синове и дъщери. Рагав живя 202 години и роди Серух. А откак роди Серух, Рагав живя 207 години и роди синове и дъщери. Серух живя 30 години. На семете Витория, Изход. А откак роди Нахор, Серух живя 200 години и роди синове и дъщери. Ответе се да пресечете колелото след 700 метра. А откак роди Тара, Нахор живя 119 години и роди синове и дъщери. Тара живя 70 години и роди Аврам, Нахор и Аран. Ето родословието и на Тара. Тара роди Аврам, Нахор и Аран. А Аран роди Лот. И Аран умря преди баща си Тара в Ур Халдейски, в родната си земя. Аврам и Нахор си взеха жени. Името на Аврамовата жена беше Сарая, а името на Нахоровата жена Мелха, дъщеря на Аран, който освен че беше баща на Мелха, беше баща и на Есха. А Сарая беше бездетна, нямаше дете. И Тара взеха сина си Аврам и сина си Лот, Арановия син. Искаха си Сарая, жената на сина си Аврам. И излязоха заедно от Ур Халдейски, за да отидат в Ханаанската земя. И дойдоха в Харан, където се и заселиха. И дните на Тара станаха 205 години. И Тара умря в Харан. Вземете втория изход. Тогава Господ каза на Аврам, излез от отечеството си, от рода си, бащи на Сито, и до земята, след което ще ти покажа, и ще те направя голям народ, ще те благословя и ще прославя името ти. И ще бъдеш за благословение. Ще благословя онези, които те благославят, а ще прокълна всеки, който те кълне. И в теб ще се благославят всички земни племена. И така, Аврам тръгна според както му каза Господ. И Лот тръгна с него. Аврам беше на 75 години, когато излезе от Харан. Аврам взе жена си Сарая, племенника си Лот, целия имот, който бяха спечелили, и хората, които бяха придобили в Харан. Излязоха, за да отидат в Ханаанската земя. И Аврам пропътува земята до местността си Хем, до Дъба море. В това време ханаанците живееха в земята. Тогава Господ се яви на Аврам и каза, на твоето потомство ще дам тази земя. И там Аврам стигна жертвеник на Господа, който му се явил. Оттам се премести към хълма, който е на изток от Витил, където разпъна шатрата си. Витил оставаше на запад, а Гай на изток. Там стигна жертвеник на Господа и призова Господното име. После като прибра шатрите си, Аврам се напредваше на юг, а в земята настана глад. Затова Аврам слезе в Египет да поживее там, понеже глад беше се усилил в Ханаанската земя. И когато приближи до Египет, каза на жена си Сарая, виж сега, зная, че си жена, красива на глед. Египтяните, като те видят, ще кажат, тя му е жена, пресечете и мен ще убият, а се поставят жена. Изход. Кажи, моля те, че си ми сестра, за да ми бъде добре покрай теб и да се опази животът ми поради твоята дума. И като влезе Аврам в Египет, египтяните видяха, че жената беше много красива. Видяха я и фараоновите големци и я похвалиха на фараона. Затова жената беше заведена в дома на фараона. И заради нея той направи закон на Аврам, който придоби овце, говеда, осли, слуги, слугини, ослици и камели. Но Господ порази фараона и дома му с тежки язви, поради Аврам.
Авраам твоята жена Сарая. Тогава фараон повика Авраам. Карайте 91 километра. Защо не ми каза, че ти е жена? Защо ми каза, сестра ми е, така че си я взех за жена? И така, сега ето жена ти, земия и си иди. И фараон нареди на свои хора да изпратят него, жена му и всичко, което имаше. Така Авраам излезе от Египет, той, жена му и всичко, което имаше, заедно с Лот, и замина към южната страна. Авраам беше много богат с добитък, сребро и злато. И от южната страна той се придвижи постепенно до Ветил, до мястото, където отначало беше поставена шатрата му между Ветил и Гай, до мястото, където първоначално беше стигнал жертвеник. Оттам Авраам позова Господното име. Също и Лот, който притежаваше Авраам, имаше овце, говеда и шатри. И понеже земята не ги побираше да живеят заедно, тъй като имотът им беше много и не можеха да живеят заедно, се спречване между Аврамовите и Лотовите коведари. По това време хананците и ферезинците населяваха тази земя. От тогава Аврам каза на Лот, да няма много да се спречване между мен и теб, и между моите и твоите коведари, защото ние сме братя. Ние да предем цялата земя, моята си, отиви си от мен. Ти ако идеш наляво, аз ще идам надясно. Или ако ти идеш надясно, аз ще идам наляво. Превишавате ограничението на скоростта. И видя, че беше добре на приятелка си. Преди Господ да беше съсипал Содом и Гомор, като Господното предназначение на земя. Затова Лот се избра цялата Йорданска равнина. И Лот тръгна на изток и се разделиха един от друг. Авраам се засели в Ханаанската земя, а Лот се засели между градовете на Йорданската равнина и преместваше шатрите си, докато стигна до Содом. А содомските мъже бяха твърди и честиви и грешни пред Господа. И Господ каза на Авраам, след като Лот се отиде от него, погледни от мястото, където си, и погледни към север и юг, изток и запад, защото цялата земя, която виждаш, ще дам на теб и на потомството ти до века, и ще направя потомството ти многочислено като земния прах. Така че ако може някой да избори земния прах, той твоето потомство ще избори. Стани! Ти надлъж и нашир земята, защото на теб ще я дам. Тогава Авраам премести шатрата си, дойде и се засели при мамрийните тъпове, които са в Хеврон, и там е стигна жертвеник на Господа. Вбите на Санарския цар Амарфал, Еласарския цар Ариох, Еламския цар Лодолокомор и Гоимския цар Тидал, тези цари обявиха война против Содомския цар Веран, Гоморският цар Верса, Адманският цар Сенат, Севуимският цар Зимовор и царя на Вала, която е Сигур. Всички те се събраха в Седимската долина, където е сега Соленото море. 12 години се бяха подчинявали на Лодолокомор, а в 13-та те настанеха. В 14-та година придоха Лодолокомор и царете. Превишавате ограничението на скоростта. Thank you.
Мамри, те нека вземат дела си. След тези събития, Господното Слово дойде на Авраам в видение и каза: Не бой се, Авраам, аз съм твой щит, наградата ти е много голяма. Авраам отвърна: Господи Йехова, какво ще ми дадеш, като аз си отивам бездетен, и този Елиезер от Дамаск ще притежава дома ми? Авраам каза още: Ето, ти ми ми даде дете, и ето, един роден в дома ми ще ми стане наследник. Но Господното Слово дойде и му каза: Този човек няма да ти стане наследник, но онзи, който ще произлезе от теб, ще ти бъде наследник. Тогава, като го изведе вън, каза: Погледни сега към небето и изброй звездите, ако можеш да ги изброиш. И му каза: Толкова ще бъде твоето потомство. И Авраам повярва в Господа, и той му го вмени за правда. После му каза: Аз съм Господ, който ти изведох от Ур Халдейски, за да ти дам да наследиш тази земя. А той попита: Господи Йехова, по какво да позная, че ще я наследя? Господ му каза: Вземи ми 3-годишна телица, 3-годишна коза, 3-годишен овен, горголица и гълъбче. И той му взе всички тези, разсече ги през средата и постави всяка половина срещу другата, но птиците не разсече. И хищни птици се спуснаха на труповете, но Авраам ги разпъди. А около заля слънце Авраам изпадна в дълбок сън. И ето ужас и голям мрак го обзе. Тогава Господ каза на Авраам: Знай, че твоето потомство ще бъде чуждо в чужда земя и ще бъде поробено, и те ще го потискат 400 години. Но аз ще съдя народа, на когото ще робуват, и след това ще излязат с голямо имущество. А ти ще отидеш при бащите си в мир, ще бъдеш погребан в честита старост. А в четвъртия род потомците ще се върнат тук, защото беззаконието на аморейците не е още стигнало до върха си. А когато слънцето залезе и настана мрак, ето димяща пещ и огнен пламък, който премина между тези части. И в същия ден Господ сключи завет с Авраам, като каза: На твоето потомство давам тази земя, от египетската река до голямата река, реката Ефрат, земята на кенейците, кенезейците и кадмонейците, хетите, ферезейците, рафаимите, аморейците, ханаанците, киргизейците и евусейците. А Сарая, жената на Авраам, и пораждаше деца, но като имаше слугиня, египтянка на име Агар, Сарая каза на Авраам: Виж сега, Господ не ми дава да раждам. Молето се, влез при слугинята. Може би ще придобия дете, че да не е. И Авраам послуша това, което каза Сарая. И така, след като Авраам беше преживял 10 години в Ханаанската земя, Сарая, Авраамовата жена, се слугинята си Агар, египтянката, и я даде на мъжа си Авраам да му бъде жена. И той влезе при Агар, и тя зачена. И като видя, че зачена, тя започна да презира господарката си. Тогава Сарая каза на Авраам: Заради теб ми дойде тази обида. Дадох слугинята си в твоите обятия, а като видя, че зачена, започна да ме презира. Господ нека съди между мен и теб. А Авраам отговори на Сарая: Ето, слугинята ти е на твое разположение. Направи с нея както намериш за добре. И така Сарая се отнасяше зле с нея, така че Агар избяга от нея. Но ангел Господеля намери приден воден извор в пустинята, при извора на пътя за Сур, и каза: Агар, слугиня на Сарая, откъде идваш и къде отиваш? А тя отвърна: Бяга от лицето на господарката си Сарая. А ангел Господеля каза: Върни се при господарката си и се повери по властта им. Ангелът Господеля каза още: Ще увлича потомството ти до толкова, че да не може да се изброи поради своето множество. После ангелът Господеля каза: Ето ти си зачинала и ще родиш си, да му дадеш име Исмаил, защото Господ те чува в скръбта ти. Той ще бъде между хората като ти взел, ще вдига ръката си против всеки и всеки ще вдига ръката си против него. И той ще живее независимо от всичките си братия. Тогава Агар даде на Господа
си на Авраам, който наименува сина си, роден от нея, Исмаил. Авраам беше на 86 години, когато Агар му роди Исмаил. Когато Авраам беше на 99 години, Господ се яви и му каза: Аз съм Всемогъщия, ходи пред мен и бъди непорочен, и ще сключа завета си между мен и теб, и ще умножа потомството ти. Тогава Авраам падна на лицето си, и Бог му говореше: Ето моят завет е с теб, и ти ще станеш баща на множество народи. Няма да се наричаш вече Авраам, а името ти ще бъде Авраам, защото те направи баща на множество народи. Ще те направя плодовит и ще произведа народи от теб, и царе ще произлязат от теб, и ще утвърдя завета си между мен и теб, и потомците ти след теб през всичките им поколения за вечен завет, че ще бъда Бог на теб и на потомството ти след теб. На теб и на потомството ти след теб ще дам за вечно притежание земята, в която си пришелец, цялата ханаанска земя, и ще им бъда Бог. Бог каза още на Авраам: Пази завета ми, ти и потомците ти след теб, през всичките си поколения. Ето моя завет, който трябва да пазите между мен и вас и потомците ти след теб. Всеки между вас от мъжки пол да се обрязва, да обрязвате край кожето на планта си, и това ще бъде знак на завета между мен и вас. Всяко мъжко дете между вас във всичките ви поколения, като стане на 8 години, трябва да се обрязва, както родено в дома ти, така и от това, което е от твоето потомство. Ако го спори от някой чужденец, непременно трябва да се обрязва и дете в дома ти, и в принципите ти. И моят завет в планта ви ще бъде вечен завет. Да не обрязани от мъжки пол, чието край кожа на планта не е обрязан. Този човек ще бъде погубен измежду своя народ, защото е нарушил завета ми. После Бог каза на Авраам: Не наричай вече жена си Сарая, а Сара да бъде името й. Аз ще я благословя, още и свещата.